В професионалната АВ индустрия технологията за дисплеи е еволюирала и нашето управление на сигналите също трябва да се развива. ATEN движи индустрията напред. Където видеоматриците някога управляваха маршрутизацията между фиксирани дисплеи, съвременните LED панели и ултраголемите видеостени изискват много по-гъвкаво и прецизно управление на пикселите. Затова портфолиото на ATEN преминава от матрици от серия VM към видеопроцесори от серия VW. Видеопроцесорите не са ограничени от физически рамки или фиксирани маргини. Те могат да поставят съдържание върху частични дисплейни повърхности, да припокриват прозорци, да активират картината в картината, разделени екрани и преоразмеряване на източници с остро качество на видеото, идеални за безпроблемни мащабни LED платна. Серията ATEN VW предлага водеща производителност на конкурентна цена, оптимизирана за съвременните видеостени и LED архитектури. За инсталации, готови за бъдещето, помислете за преминаване от VM към VW. По-голяма гъвкавост, по-висока визуална вярност и по-добра стойност за съвременни AV внедрения.